Да си позволи да плаща енергия, която е некомпенсирана, защото 240 лева и 120 евро е прага, над който се компенсират в момента парите, с бюджет, който е миналогодишния. Миналогодишният бюджет, освен за заплати, нали, където има някакво мръдване, все пак не мръдва изобщо парите за издръжка. Тоест са същите едно към едно. И колко време това може да продължи така? Зимните месеци сега ще платим. Ако отидем на втора зима обаче, т.е. отидем до края на годината беше, това ще гръмнат всички тези бюджети. И това е един малък пример, но да много други. И един голям пример да става с големия пример, да речем, Райнметал. Какво става с инвестициите в Райнметал, двата завода, за барут и за снаряди, които трябваше да бъдат финансирани от заемни средства на бюджета. Да помня като момента, че двата заема общо възлизаха на около 600 милиона евро, които в дълговия календар в момента ги няма. И сега дали ще ги има. Хубаво въпрос ще пита финансовия министър, защото ако ги няма заложени целия бол, това означава, че той няма да стане. Закона за публични финанси и удължителен закон предполага да вземаме дълг само до размера на падежиращия стар дълг. Точка по въпроса. Какво става с Мини Марица изток, питам аз. Защото към момента БЕХ плащаше пари за тяхните заплати. БЕХ вече не може да бъде капитализиран повече, защото парите, които бяха му дадени миналата година, 1,5 милиарда, знаете, те бяха заложени за други проекти. Това число и за финансиране на павечира, на ремонти в неки така нататък, да не влизам в детайли. Но пари за мините оттам да бъдат поддържани няма. И това стане ясно буквално през март месец. В закона, т.е. в закона за 26-та година, който говориха преди малко бюджета, който беше отхвърлен тогава, бяха заложени 128 милиона евро пари за Мини Марица изток за годината, съгласно решението на парламента от преди 2 години. Помните, имаше и такова решение, което каже, всяка година, 4 години подред, ще трябва да се дадат по 250 милиона лева, за да може да върви рекултивация в Мини Марица изток, да се извеждат мощности